Здравейте на всички. Остана още малко да се почисти кладенеца и е готов в Коиловци. Вижте само за какво става на въпрос. Само гледайте. Гледайте само за каква камара става на въпрос. Колко много. Това беше повърхностно. Изчистихме кладенеца и започваме да го удълбочаваме и почна да излиза този пясък. И така. Който желае, нека се обади на телефончето и така. Лек ден на всички.